Здравейте, приятели! Николай Ангелов от Пловдив. Искам да запиша едно видео във връзка с ексцесиите, които се случиха с нощи вечерта на паметника на Съветската армия в София. Беше нападнат вероломно от някакви точно нацистски йорки, ултраси на Левски. Не, оставете палатките! Виждате за какво става въпрос. Някакви диваци са се изсипали там, са мятали факли срещу хората, които протестират мирно с палатковия лагер. С чукови, чупили, трошили, надраскали гумнарите. Около 30 човека били маскирани някакви олигофрени с трансперанче, демонтаж. Типични дегенерати-провокатори. Недоклани нацистски утайки. Това имам да кажа за тях, за тия бокуци. Точно по украински сценарий в Украина същите говеда и тапаци бяха използвани за ескалиране на напрежението и видяхме вече към днешна дата докъде го докараха нещата. Точно са и такива гниди, наети от американското посолство с цел да извършват провокации, биват ползвани да нападат да тормозят хората. Нацисти, олигофрени пълни утайки. Изсипали се там, подпалили на хората палатките, нападнали жени, между другото да, възрастни жени там нападнали. И аз не знам защо няма възмущения ся от трансатлантическата общност, трансатлантическия планктон, защо мълчи, защо не се възмущава, че някакви 30 недоклани фашисти, утраси от Левски, говеда, подуински говеда са се изсипали там и нападнали жени. Така че на тия ултраси ви казвам право в сурата, аз Николай Ангелов в Пловдив, че сте едни гнусни недоклани фашистчета, бокуци, утайки. И лично аз бих искал мене и така да ме нападнете, да видите какви ще са последиците и някой мъж изобщо да нападнете. Не паметници, не жени да нападате, а да нападнете някой мъж равен. Бокуци страхливи, като си толкова смелчаци. Пили една бира, взели един амфет и вече големите герои, големите бунтари. Демонтаж искали. Недокланата фашистка планктон на паплач, Левски, утраси, пълни смешници. Нали? На всеки му е ясно, че тия утраси, независимо от кой отбор, са най-големите оттайки. Наркомани, криминално проявени, нещастни, комплексирани, страхливи. И те затова го правят това нещо, за да компенсират, защото знаят, че са едни страхливи, дребни душици, слабаци и затова психологически мен ми е ясна психологията много добре на такива нещастници. На такива смелчаци в кавички, ето се правят по какъв начин или не глупости правят само за да си докажат, че са някакви големи мъжаги. Като нападат жени, паметници и мятат факли по мирни хора. Така че, какво да кажа, пълна гнус, пълна изрощина и с цялата си наглост тия бокуци си аз. Костадин Костадинов Ева на човека много правилно ги е нарекал дегенерати, млади по същия начин, по който скандираха недокланите фашистчета в Украина, ама едно към едно. Ако погледнете кадри и ги сравните, същата папа ще става въпрос. Не постигнала абсолютно нищо в живота си, некадърна, злобна, комплексирана, страхлива и фактически защитава. Какво защитава? Статуквото. Защитава статуквото и големи бунтари. Да защитаваш статуквото. Да скачаш за това, което ти е позволено. Голяма бунтарщина. Не да протестират срещу НАТО, срещу американската окупация, но не, срещу паметника протестирали, бил окупаторски, не знам си кой това. И това много ги наранявало от тях. Обаче на тия бокуци, патриоти, деца пишат уж едва ли не, никакви патриоти не са. Това са нацисти. Нацист няма как да бъдеш български патриот и да си нацист, и да си такова говедо. Да искаш да заличаваш историята. Това бил унизителен за тях. Паметник окупаторски, обаче не ги унижава американската окупация, не ги унижават четирите американски анклава, дето ги имаме. Вече де-факто те не са даже бази, ами анклави, че ни окупираха родината, че ни завзеха политиката, образованието, медиите. Затова това не им е унизително на тях. По този фактор, само по това направление може да се разбере, че са пълен майтап. Пълен майтап, брутален майтап сте. Всички тия утраси от Левският са тупите в гърдите, са правите на много отворени. Пълен майтап сте, бокуци, страхливи, мръсни. Само да ми посмете да ми се пишете патриоти, да ми се пишете националисти. Не, вие сте недоклани нацистски комплексирани плъхове. Утрасите от Левски, всички утраси. Бокуцият ми драскат свастики по улиците, по градовете. Са правят на много отворени.
Да, американската окупация, че това, че България е тотално окупирана територия от световния терорист и окупатор САЩ, това не ви е унизително, нали? Че набрулят, че наунижават от Еврогейския съюз, от НАТО, както си искат и на управляват чужди марионетки, това не ви е унизително, мамо ви мръсна, промита. Пълен майтап сте, пълни мишоци, пълен майтап. Паметника им е виновен. Държавата им е окупирана, те самите са някакви деградирали, дерационализирани планктони. То в мозъка им от амфети, от пропаганда, не знам си какво, от промивки, от комплексарщина им е отишъл тотално. Не може да си осъзнаят истинското положение, истинската ситуация. Но не, паметника им е виновен, да нападат хора, жени и паметници. Значи за такива заслужават да им се демонтира чинето, утраси, и само на утраси ще ми станат, такива, с един токат. Тъпата им утраска, говедарска кратуна и тиква. Така че много моля, ако някой от утрас от Левски, да се разберем, в никакъв случай не пътна с обща четка всички фенове на Левски. Виждам, че има голямо възмущение от нормалните фенове на Левски, които всъщност са фенове на футбола, а не някакви недоклани нацисти, които само използват, завземат футбола и завземат концепцията за гидки и го обръщат на вандали, на някакви банди, да правят погроми. Нали, в никакъв случай не искам да петна с голяма четка и с обща четка всички фенове. Много хора са възмутени, много искрени фенове са възмутени. Това видео не е направено към тях, не искам да ги засягам. Не към тях се обръщам специално към тия олигофрени. Да, и на всичкото отгоре, излезнали са след Костадинов, влезнал в радара на Левски, и на всичкото отгоре не да се посипат тъпите говедарски, фашистски картуни, чугунини, кофи, да си посипат с пепел от срам. Не, те нагли и сега скачали на Костадин Костадинов за това, че им е казал, че са дегенерати, малумници, пълни. За това, че им е казал истината право в очите, те нападали сега на него, изкарват с жертва. О, не обиждайте, не петнете всички фенове, не знам си какво. Искали български паметник на... постройте български паметник, бе, олигофрени. Съберете пари, наемете място и постройте паметник. Аз лично даже ще дам също лични средства от мен и ще дара. Даже ако вие поемете така инициатива. Съберете пари, намерете място и направете някаква идея за български паметник. За какво трябва да е за сметка на други паметници? За какво по такъв начин трябва да се разделя? Гражданска война ли искате? Букуци, мръсни мулми. Искали български правят са и са правят лицемерно на патриоти, искали български паметник, той им пречил. Хубаво, съберете пари, организирайте инициатива, да съберем средства и ще построим някакъв български паметник някъде. Защо трябва да е на сметка на други паметници? Защо не построим български паметник на мястото на паметника на Рейган тогава, до НДК-то? Защо не построим български паметник на мястото на американските лици? Убили 7000 българи. Защо на негово място да ни го съборим и да не построим там български паметник? Абе, гумнари, защо точно на съветския паметник? Бе? На антифашистския паметник? На хората дали най-голямата жертва за победата срещу нацизма? И по такъв начин, като истински български патриот, ми става супер гнусно, когато видя някакви такива фашисти, дето се правят на патриоти, на националисти, само и само да си оправдават злобата и чугунщините и деребействата. Това много го мразя. Това изобщо не го приемам. Толкова прозрачно и веднага се личи. Много наясно са ми какво представляват. Пълни нещастници. И на всичкото отгоре, да, заплашват Костадин Костадинов. Да наричаш публиката на Левски еничери далеч не е полезно за политическата кариера, а и за здравето. И заплашват даже мръсната сган. Вместо всички тия трябваше да бъдат арестувани веднага за вандализъм и за какво ли не. Всички тия трябваше да бъдат задържани. Буквиците, доколкото знам, докато 4 човека са задържали и сигурно така ще им се размие. Защото са покровителства. И няма се очудя, ако са платени от американското посолство. Точно става цел провокация. И на всичкото отгоре жертва го игра. Нагла, говедарска, мръсна, чистоплътна сган.
на амфети. Пълен майтап сте, буклуци. Да, това е майната ви, догодухте. Шнур за ултрасите на Левски от мен.